Прекрасна лятна утрин, спомни си, скъпа моя, спомни си тая случка пак. Внезапно жалка мърша съзряхме на завоя в разложето от каманак. В една цинична поза, като жена продажна, лежеше тя без капка смут, разкрачена безкрижно от пот и лиги влажна, с корем от газови издут. А слънцето над нея печеше в небосвода, будеше я с безброй жила, да върне без остатък на вечната природа това, което е била. И гледаше небето, как скелетът оголен цъфти като разкошен цвят. Смъртта бе тъй ужасна и в този въздух болен завити се внезапно свят. Нападаха корема мухите забръмчали, там, дето в боен ред пълзят личинки, черна каша по дългите парцали на гнищата мека плът. Като вълни в морето пропадаше, растеше и вреше шаващия куп. Би казал, оживяле, набъбваше, свистеше и се множеше той труп. Летяха странни звуци от купчината жалка, като ветрец, като река или като зърната в желязната веялка, въртяна бавно на ръка. И изведнъж, как всичко тук избледня, застина или безстрашен сън това. Художникът по памет завършва тъй картина, нахвърлена едва-едва. Дойде сърдито куче и дебнеше ни клето и зад високите скали и чакаше да грабне и отнесе парчето, което от коста свали. И ти, уви, ще станеш зараза, тлен в земята, пръста и теб ще заличи. Ти, моя страст, мой ангел, ти, слънце за душата, звезда на моите очи. Да, ти ще спиш, царица на грациите мили, в дълбокия и тайнствен мрак, ще пресенясва бавно под цъфнали будили оголения ти гръбнак. Но щом с целувки алчни нахвърлят се, кажи ти на червите в твой ров, че аз спасих и образ, и чувства най-честити разпадналата се любов.